ни с бавареца на Ричи пътуваме в посока Любек. Немския Прованс, Миро драйвер, Яна копилот, Цвети филммейкър, навигатор. И напред се някъде Митко Нестор и Малина с недоразумението Форд. Друго си е да се кара Корса, нали, Миро? Какво ще кажеш по въпроса? Или я заменяте за един нов автомобил? Тук не разрешават на шофьорите да говорят по време на шофиране. И ето, отклоняваме се на път за Любек и това отпред, което се вижда, е недоразумението.